Този цикъл е различен. През 2013 година и с 2017 година общността, хората, народа по света нямаха все още нужда от биткоин. Когато виждаш цените качат с 40% на година в долари, разбирате ли? Това не е Венецуела, това не е Аржентина, това не е Банана Републик, това не е Турция, това е Съединените американски щати, хората с най-силната армия на планетата, хората с най-мощната икономика на планетата, им се вдигат цените с 40% за една година. 2021 година общността ще бъде тотално прецакана без биткоин. Мисля, това го коментирахме в предния стрим. Бях послал, мисля, че не е така анкета, или не знам, просто един въпрос, не знам, бъркам се вече. Но мисля, беше, че говорих на тази тема. Представете си, кога нямаше крипто. Представете си, кога нямаше биткоин. Щяхме наистина да бъде много прецакана. Между другото, сещам това даже в един от подкастите, и използвам момента да ви напомня да гледате старите подкасти. В един от подкастите още миналата година, отивате в плейлисти, отивате в Плаване на Донов подкаст. В един от старите подкасти, между другото, не знам дали споменах, Николай Делчев ще ни бъде на гости на 23 ноември, кое е начало след 2 седмици. Да, и мисля, беше стената. В един от старите подкасти, ама съвсем първите, ето тук, епизод 001 и така нататък, 004-005, с Иван Иванов, наговорим на тази тема и аз казвам, че буквално биткоин е единственото нещо, което наистина дава надежда. Дава ти обнадеждавата ви е да бъдеш положително настроен за бъдещето. Кога нямаше, просто ще да бъде мъка, просто ще да бъде самосъжаление. Безсилни си, безсилен си, централните банки да факат под всеки ъгъл, биеш прецакан от всеки. И буквално биткоин изравнява, левелинг the play field, се казва.